Става хора, добре дошли в моето видео, където ще играм Adopt след новия ми акаунт в YouTube. Нека да започнем с някои по-неизвестни игри. Така, отиваме на Beach Party. Днеска само си приготвя една кола. Тук сме. Сега малко да идем. Утре да отидем вкъщи да си взема храна. Така. Малко да изсущим, да не се возим после много. Малко да повиколим. Уау, да бягаш ли? Първо искаш кола, сега да бягаш. Така. Spectate trade, окей. Сега по средата да има някой, който в центъра някой, който иска да трейдва. Айде, нямате ли трейд? Някой. Ти? Не. Някой. Айде. Оп, вече 5 ден. Има как гличва. Кашончета, не знам защо. This is trash. Така. Ще може да влизаме, защо не можем. Добре, нека да гледам още малко за Spectate Trade. Аз сега мога да отида в трейдинг сървъра. Ще чуем някой тук. Тук ще има 100%. За какво е начито трейдинг сървър? Да, има ужасно много мисии и трейдове. Стига. Spectate Trade. О, най-накрая. Окей. Гайс, нека да продължаваме.
H. Малко по-бейби да сме. Хайде, мачка, не жиляме яйцата на бачи Колю. Така. Окей. Пет ми. Както кажеш. Така. Нека парти. Да робим в каква къща. Ще видим, има добра опция. Надявам се да не е нещо по тия сортове. Розова не, защо само момичета има в тази игра? Не. Оу. Окей. Йоу! Гайс, това е яко. Така ще се редуваме. Така. Ю. Ще изляза. Оценка бих и дал... Не съм лош. Ще дам така. Надявам се да ми ходят повече гости на партито. Сега. Окей, вече сме по царят. Така искал Галим пак. Сега да се нахраним и да седнем на ето тези тук столове и да изчакаме да се мине квеста. Гайс, квеста мина, може да продължаваме. Целта ни в видеото ще е каква да се сложим. Днес ще... Айде да стигнем 2000 лева и видеото приключва. За някои от вас, които са разбрали, тук са това, което ще ни е нужно. Така. След това да видим какъв ще е пета, ако не ще използваме неонката. Ето неон. Два стартера, които не ми трябват. За красота. Така, тека се разсетнем малко. Да си погледам къщата, да вземе напитки. Така, малко напитки. Взема колкото може. Окей, мисля, че толкова ще ми стигнат, гайс. Къщата е нова, няма с какво да се хваля толкова. Само с тия легла
и къщата, че е за 2000, може и 2500. Тук съм сложил 2 допълнителни вани, тази е безплатна. Те двете са купени. Това дори не знам защо тук ми се го премести. Да видим тапет тук какъв мога да сложим. Не, за баня ми трябва нещо. Тъй. Така, да, и така ще. Това по-скоро ще го преместим. Така. Нека отидем да се нахраним пет. Нахранихме го почти. И какво ще се падне? Рер. Става, як е. Мисля, че е утре рер. С кой ще играем? Дай с другия мравоняк. Ей това. Да, ей това, ей това. Да видим нещо за слаймване. Да видим. Не, нямаме за слаймване, но смятам да изиграем една игра. Така. Не. Тези работи не ми харесват така. Ти. Не ми харесваш. Така. Айде не хвани се. Мога ли? Не, няма. Нека направим сиксел. Хора, почти сме сиксела. Напрегнато и ето сиксел. Сиксела. Както може да видите. Exit. Нека се разсепнем дома. Closing update. Искам да лепнем от сървъра, защото хора ще вземем апдейта, който ще идва точно във видеото. Окей, да видим там какво ще. Ето, така. Това новите петове ли ще са? Тържествена музика. Окей. Малко е... Не. Нова музика, окей. Нека да дойдем да вземем някои работи.
Нека да спим и да отиваме в фризьорски салон. Докато спим, забелязах вече са пуснали това. Явно наистина евент е дошъл. Пред фризьорския салон сме и нека да влизаме. Много погаля, добре. Тъй като ще е малко трудно да станем ето тези пари, ще е 1900. И да кажем, тук корабийките, просто ще направим няколко, да видим колко ще вземем. Аз да се приготвям, се ресетвам, че